Златна алчност, глупостта на фермера. Имало едно време, в едно скромно село, живял беден фермер. Всеки ден той се трудеше на земята си, борейки се да свързва двата края за семейството си. Една сутрин, докато хранеше животните си, фермерът откри сред стадото си странна гъска. За разлика от другите, тази гъска имаше пера, които блестяха на слънчевата светлина. За свое учудване, на следващия ден фермерът открил златно яйце в гнездото на гъшката. Не можеше да повярва на очите си и си помисли, че това трябва да е чудо. Ден след ден гъската снасяла по едно златно яйце. Фермерът продал тези яйца и скоро забогатял повече от най-смелите си мечти. Състоянието му се промени драматично. Но с нарастването на богатството му растеше и алчността му. Започна да се чуди колко ли още златни яйца има вътре в гъската. Желанието му за повече го погълна. Една вечер, неспособен да овладее алчността си, фермерът решил да предприеме драстични действия. Той предположи, че вътре в гъската трябва да има голямо съкровище от златни яйца. С натежало сърце той взе нож и се приближи до спящата гъска. Без да се замисля, той уби гъската, надявайки се да измъкне всичките богатства наведнъж. За негов шок и ужас вътрешността на гъската беше като всяка друга. Нямаше купища златни яйца, а само безжизненото тяло на чудодейната птица. Фермерът беше съсипан. В алчността си той беше унищожил самия източник на новооткритото си богатство. Нямаше какво да покаже за богатството си, освен съжаление. Хората в селото чули за глупавата постъпка на фермера и го съжалили. Те разбраха, че ненаситната му алчност му е струвала всичко и послужиха като предупредителна история. Фермерът, сега победен отпреди, научи тежък урок. Той разбра, че неговото недоволство и алчност са го довели до гибел. Той се закля да промени начина си. С течение на времето, той отново започна да обработва земята си, оценявайки простите радости на живота. Той сподели историята си с други, надявайки се, че ще се поучат от грешката му. Приказката за златната гъска се разпространи надлъж и нашир, като научи мнозина за важността на задоволството. Хората научиха, че алчността често води до загуба, а не до печалба. Фермерът изживя дните си с подновено чувство на благодарност, ценейки простите неща, които някога приемаше за даденост. И така, селото процъфтява с мъдростта на неговата история. Моля, абонирайте се, харесайте и споделяте.